Любящия банкер. Аз така съм си се кръстила. Как човек може да постигне тези пасивни доходи и тази финансова свобода? На първо място бих им казала да внимават с кредитите. Има едно такова понятие като кредитен милионер. Има много кредитни милионери, Краси. Много. Ако ти не знаеш какво да направиш след втората си инвестиция, можеш направо да потънеш. И в един момент се оказа така, че аз нямах пари да си купя една вода. Как ти виждаш това поколение, което сега е 16-18 годишно? Тези деца, нашите, аз мога още сега да се обзаложа, че те на 50 години най-много, те ще са милионери. Лесно се става милионер, Краси. Стига само да си подредиш къщата. Когато наблюдаваш определена сума пари, тя расте или намалява? В моя поглед винаги расте. Аз имам една мисъл, която винаги следвам. Ако ти си добре, значи аз съм още по-добре.